Познавате смисъл отвън, не е някаква изненада как изглежда, но няколко думи за самото строителство. Споменах ви за това развитие на мините от края на 19 век, които с все по-доброто си икономическо развитие вече към 20-те години се нуждаят от много по-качествена административна сграда. И на практика това е тази сграда, която е резултат от това активно развитие, което всъщност води до много приходи на държавата, но и развитието на самия Перник като град. Интересно е, че всъщност преди да се стигне до строителството на административната сграда, се мисли и се работи много в посока качествено строителство на жилищни сгради за работниците. И по това време, средата на 20-те години, всъщност се изграждат и започва изграждането на така известния комплекс Твърди ливади, който е първият в България комплекс, като жилищен комплекс, проектиран цялостно. Последствие се прави подобно нещо в Казанлък за фабриката Арсенал, в София един квартал и Линден. Малко по-късно вече, в средата на 40-те години, по време на войната, се проектира и се строи захарна фабрика. Тези първи като комплекс проектирани жилищни квартали, заедно с зелените площи, заедно с някакви допълнителни пространства, като бани, детски градини, училища към тях и така нататък. Това започва още от 30-те, още от 20-те на практика години по България. Твърди ливади е проектиран след конкурс от архитект Станчо Белковски. За тях много няма да говорим, но така ви, ако не сте се разхождали, там препоръчвам човек да се разходи там, защото наистина впечатлението спрямо един друг квартал, дори тези по-късните, когато сега няма да има време да си говорим за това развитие в световния модернизъм за жилищните комплекси, когато растат в височина, сгъстяват се и така нататък. Това усещане за дом с градина, с зеленина отпред, в същото време бидейки модерно, градско, е много интересно човек да се разходи, да го усети и въпреки всичките промени, които днес са настъпили в тези помещения, всякакви пребоядисвания, смени на прозорци, върхи и така нататък. Все още това усещане на къщичка с градинка отпред с зеленина съществува. И всъщност това е била и концепцията оригинална. Хората, които работят тук, да имат един съвременен, по всички съвременни стандарти дом, нали, не богат, не голям, но малък, качествен дом, но и с връзка с природата. Тоест те да не станат част от един гъсто населен град, в който няма въздух, а да имат зеленина отпред. Дали ще бъде градинка, дали ще бъде или градинка с цветя, или градинка с някакви предмети или нещо такова. Това вече оставам по-скоро на хората да си решат. Има световно европейски идеи какво да се прави точно, нали, концепция, но в крайна сметка хората си решават да си отглеждат. Но твърди ливади и вече в последствие останалите комплекси, които се появяват, са част от това общо европейско развитие. И няколко години след като вече се мисли и започнало да се строят тези жилища за работниците, се мисли за администрацията, което поне на мен ми е много интересно как се мисли по този начин. Нали, всъщност малко обратното на начина, по който в момента може би се учат някакви нещата. Първо се мисли за централата и за администрацията и после за общите неща. В края на 20-те години, 28 година, се обявява конкурс. Отново чрез конкурс, което също е интересно, нали, на фона на така сравнение с днешно време, как се възлагат архитектурни задачи и така нататък. Обявява се конкурс, който е спечелен от двама архитекти, родом от Видин, но по това време вече работещи в София, Коста Николов и Илия Попов. Те са завършили Коста Николов е завършил в Мюнхен, също част от тези архитекти, които учат в чужбина и се вършат после в България и започват да работят тук. Също според мен е интересен паралел с съвремието, малко се отклонявам, нали, но интересно да се обърнем внимание на това всички тези българи, които заминават по това време да вземат най-новото, най-качественото от образованието в Европа, но с мисълта, че те ще се върнат и ще го приложат в България, а няма да останат да емигрират там, да напуснат
семейството, близките си и така нататък, но ще вземат най-качественото и ще го приложат по нас. Интересно в случая с тази сграда, която сега и отвън се вижда колко е пишна, и отвътре като влезем, ако не сте виждали снимки, но и да сте виждали усещането вътре в архитектурата е съвсем друго. Е един много интересен контраст с работата на Коста Никола до това време, тъй като той, така, като много от тези архитекти, които работят по това време, към края на 20-те години започва от един по-пищен стил, който е по-скоро сецесионов, малко по-късен сецесион, да започва да мисли по-скоро като в духа на европейския модернизъм, с по-изчистени форми. Това, което видяхме в банката, дори по-крайни варианти с абсолютно остеклени фасади, прозорци от край до край, така нататък, неща от края на 20-те години, които се правят в Европа. Той всъщност по същото време, когато печели този конкурс, кандидатства с конкурс за една болница в София, ИСО, работеща болница в София, с много модерен проект, с по-съклопери, такива прозорци от края до край, никаква декорация, много раздвижени обеми, коренно различно от това, което е тук, абсолютно класическо, с симетрична фасада, декорация, рамкиране около прозорците, прозорците са тесни, високи, така съвсем много усещане за една фасада и една сграда отвътре, която много говори и препраща към историята. Тя е доста еклектична, има препратки към Ренесанс, към готика, към класика, към барок, към всичко, за което може да си помислим. Но абсолютно различно от абсолютно същото време, същите месеци, в които кандидатства за съвсем друг тип сграда, което е много интересно за мен как се случва. Предлагам ви сега да влезем вътре, за да разгледаме някои детайли и така, да си поговорим. Така, преди да се разходим, да ви остане някакво време за разхождане вътре, няколко думи тук и няколко думи после влезем в залата, която е централната, основната зала на Главната дирекция. Сградата е открита в началото на 30-те години. Има различни сведения точно кога, 31, 2, 3, най-вероятно, тъй като е доста голяма и всъщност има голяма нужда от използване на пространствата. Така се започва да функционира по-етапно. Някакви части, като са готови, са започнали да ги използват с администрацията, докато други части още са състояни. Не е абсолютно фиксирана историята, но става просто някакви месеци, в крайна сметка. Но казвам ви го, тъй като някъде може да видите, открита 31, 32, 33, вероятно във всяка от датите има частица истина. Веднага се вижда тази пишност, която е едновременно нетипична, но в същото време може да се намерят някакви паралели с времето на модернизма. Сега, абсолютно нетипично са всичките тези препаратки към някакви исторически стари стилове. Например, тези колони, които са тук на фона, с капители, които не са класическия капител, защото са съвсем други колонци, но все пак са очевидно препратка към Полински капител. Това е нещо, което модернизма тотално отрича. Няма смисъл да се харчат средства за такава операция и така да се толкова пишно да се декорира един капител, който е просто една несеща колона. Той може да се е просто колона. Нагоре цялото това надребняване, всичките прозорци назад, които виждате, всичко това е нещо, което не е изобщо в духа на модерната архитектура. Нещо, което не е ново, да, доста тези заострени са по-скоро към готиката. Този прозорец, който е с съгъчетата, което е кръг с квадрат едно, два квадрата. Да, също го използват в готиката в ранния Ренесанс много. И пълна е с такива арт-деко, всичките тези назървени работи. Една страхотна еклектика тук стил, която всъщност е много чаровна. С всичките цветове, които впоследствие ще видите, тук може би, защото е още малко по-тъмно. Като видите, толкова много цветове има и по плочките, и по стените, по таманите, и всякъде. Много е така въодушевяващо всъщност да се потопим в тези цветове. Но специалното възстановището, това, което най-много впечатление според мен прави, са мраморите. Което естествено не е много. Още от
римско и в гръцко време се използва като материал за украса, но всъщност е нещо, което остава в средствата на модернистите. Всъщност модерната архитектура не е само белият клуб, който някъде може да се срещнете, изцяло чистите бели стени. Много често се търси някаква украса, но там се търси украса, която все пак по някакъв начин да може да бъде обяснена с истината. Тоест тя да не бъде фалшива, а да бъде истинска. И когато материалът е красив, имаш нужда от материал, някакъв камък, който да облицова стените, той самият е красив и се оставя по начина, по който е истински. Ще видите в цяла България, може да видите в сгради, например, с варови коригани, някакъв вид бигур или някакъв друг подобен камък. Тези камъни, които са с дупки и така много... Мушелкал. Много се използват такива, именно защото те са красиви сами по себе си. Това е един естественият материал, красив и се използва. В случая същия. Сега, това не казвам, че тук е нещо модернистко, но това в този тип използване, да оставиш материала истински, се използва и в по-късните сгради. Особено, да речем, Васко Василия, за който споменах с банката, в София в сградите си много често използвам. Винаги така в стълбищата мрамор. И съответно, цялото това редуване, което тук може много да се говори цял ден за различните мрамори, как се редуват нагоре, ще видите също по друг начин как се използват, е съвсем целенасочено. Горе сега, като тръгнем, ще ви оставя може би малко време да разгледате стълбището, защото не е впечатляващо, с прозорците от двете страни. Отгоре част от вас още не ги виждат, но осветителните тела са много впечатляващи. Частта на сам, която и аз така не виждам, с едни много интересни прозорчета. И след това, като може би 5-6 минути, ако сте се разходете, след това
На галерията, където се посещава. Това е основната заседателна зала за секторове, съдещи на дирекцията с годините и в последствие също използвам и до ден днешен за различни събития. Предполагам, по-скорошната история ви е известна. В последните години имаше опасност да бъде втурнена. Това в крайна сметка с доста гражданска активност, доста интерес, любов и на армейските ползватели, по-добре знаете от мен, на цялата България. Мисля, че те ще участват с този казус. Се спаси сградата, така че сега е част от всеки може да последва, разгледа. Но в крайна сметка едно от много ценните неща за тази сграда, освен архитектурата като архитектура, е това, че тя успява наистина да се запази в голяма степен в своя оригинален вид, както си е постоянно, повече или по-малко. С малко изключения на мебели и някакива древни неща. Просто взето сградата действително е в вида си от 30-те години, което е рядкост за сградите в цялата страна. Много малко са тези, които са автентично запазени без някакви допълнителни идеи. Тя поддържана сега и последните години по качествен начин, но много от сградите са преминали някаква реставрация, реконструкции и така нататък, всякакви промени. Докато тук тази разходка отвътре, която сега правим, е много по-силна именно заради това опазване до най-малките детайли. Всичко, което виждаме като тапети дори, прозорци, дръжки на вратите, самите врати. Много често тези неща се унищожават, сигурно така. Ако обръщате внимание, забелязвате партерните етажи най-често са първите, които заминават в някакви сгради, тъй като често стават магазини, подменят се старите дървени дограми или някакъв друг вид дограми, слагат се неговени прозорци и автентичен вид на сградата вече е изгубен, тъй като тя е една цялост. Не само фасадата на втория етаж с декорацията около прозорците, сградата е цялостна с входната врата. Тук всичко това е запазено. Входната врата, през която влязам. Ако не сте обърнали внимание, бихте на цялата, те са няколко класа с много интересни метални чешки, които се повтарят така горе-долу като форма, като усещане тази назъбаност. В декорацията има навсякъде. Някои от вас се разходиха в това помещение, което е от другата страна, които са ни кабинети. Вътре се вижда по дървената декорация. Много има и такива като триъгълничета, така много често се повтарят навсякъде. Тук може да видите на върха на прозорците. Тези издължени прозорци сами по себе си много така напълнят и отговарят по някакъв начин на архитектурата на 20-те години, в която сецесиона, който е един така доста богато декориран стил, постепенно преминава в един доста по-геометричен късен сецесион или артеко, може да го срещате по различни начини, но архитектурата от 20-те години в цяла България горе-долу много често ще видите такива издължени прозорци, тънки издължени прозорци и декорация, която по същия начин минава през няколко етажа, но много акцентира в вертикалното. И по същия начин тук това се повтаря, макар че това е много отново
много еклектична, с много различни видове стилове сграда, дори не е артико изцяло. Няма как да го начнем така, но специално тези прозорци са такива. И тези търсения в европейски контекст, тези търсения препарати към по-заострени форми, които на моменти са си директно вече препратки към готиката, дали в случая не с триъгълното, но заострените арки, които виждаме из цялата сграда, тук са препратки към готиката, към средновековието. И постоянно се откриват, разхождайки се сградата, различни такива препратки към различни архитектурни и исторически стилове. Но в същото време с повторността си, с големите пространства, с конструкцията си, тя все пак по някакъв начин влиза и в по-новото време на 90-те години. Това, което ще виждате и аз не го гледам в момента, е абсолютно директна препратка към Ренесанс, с начин на оформяне на този купол с тези ребела. Това усещане за това в ранния Ренесанс, в половина картини го има. Една такава лъжлива перспектива всъщност за по-дълбока арка. Много често срещан подхват. Тоест става въпрос за един архитект, т.е. двама архитекти, така че Коста Николов, този, който остава много доста повече сгради, проектира през годините. Архитекти, които са много добре запознати с историята на архитектурата. Всъщност в тези проучвания, за които ви споменах в началото, много ясно се вижда колко много внимание е отдавано в това време на история на архитектурата в тези години. Всъщност е много добре познаване на историята на архитектурата, но в същото време на новите конструкции. Един такъв много интересен преходен период, в който архитектите едновременно, както предходните поколения, са били създали абсолютно до детайл архитектурната история с перспектива, пропорции, ордери и така нататък, които могат да ги прилагат. Защото всъщност 19 век архитектурата е била до голяма степен в много случаи копия на стари сгради, в които най-качествената сграда е била тази, която най-добре копира някакъв модел от Рим, от Франция, от Лувър, от не знам какво. И това се изисква от архитектите да знаят наизуст архитектурни стилове от сгради. Но също време да влизат тези нови технологии, които позволяват огромен нов свят от конструкции, които също са в ръцете на архитектите. И се случва това интересно преплитане, което го имаме и тук. Не само тук, но и тук. Но така или иначе, да, това, с което ще завърша, много интересен, много е ценен този обект, този паметник на архитектурата, именно с това автентично опазване на цялата сграда. Сега ще имаме време да разгледате от всякъде, не само тази част, но разходете се по коридорите на долния етаж, по стълбищата, има отзад, другите машини и така нататък. Много е богата, много интересно, много е разнообразна навсякъде и наистина е много впечатляващ в най-малките детайли. Дори ако не ви се ходи за туалета, влезте в туалетите, туалетите са интересни с мозайките, с ръчетата си, как са направени. Всичко е много измислено до край и за щастие много добре опазено. И всъщност това е и като един призив или напомняне, защо е важно всъщност сградите да бъдат опазвани в цялост. Защото имаме ценни сгради в цяла България, естествено всеки град има някаква архитектурна история, но много често дори най-ценните архитектурни паметници са опазени понякога само като чуелка, като фасада, понякога само като горните етажи, пратените етажи са тотално загубени. Те могат да бъдат възстановени. Много държави са минали през някакъв такъв период на по-малка грижа към някакъв архитектурен стил, но е важно да бъдат възприемани като едно цялостно произведение на изкуство. Защото иначе като една картина, на който да е художник, която сме изрязали една четвърт и гледаме само една част. Или примерно гледаме в черно-бяло, или в някаква лоша продукция или нещо такова. Архитектурните произведения на изкуството са ценни от цялост. И според мен това усещане, което сега имаме всички ние, да пипаме тези дръжки, които са същите, които са били пипани преди 100 години, по същия път, не навсякъде, но по същия път да ходим, по който са ходили, е коренно различно от това, да се разхождаме по един, нали мога да е запазена в
прозорците и стените, но изведнъж да сложи ламиниран паркет, да се боядисани стените в някаква съвременна боя и така нататък. И това съвсем друго. Това важи за училищата, които също много често се ремонтират, нали, обикновено с някаква благородна цел, нали, да е по-хубаво, по-добро на децата и така нататък. Но много голяма част от училищата, особено в София, но и в други градове, в твърде елитарни училища от 30-те години, също имат своята история, своята ценност. Красиви са, имат старите интереси, красиви върти, прозорци и така нататък. Но те са унищожавани, са заменени с някакви ПВЦ. По-просто за финал наистина, тъй като няма да излизаме извън сградата да говоря повече, така ще разходим сега вътре, който иска и естествено след това не се връща за всеки въпроси. Но отстрани, като излезем от лявата страна, там където сега е музей, където после да, време в 5:30 е обиколката в мините. Има една дълга сграда, която също се използва от историческия музей в момента. Тя също е част от тези активности за подобряване на условията на работниците. Това е сградата за култура, всъщност, построена от мината отвара, кино театър. И стол. И стол, да, вътре е и лампистерна. Но така, освен архитектурата, която така ще видите колко е по-изчистена, това, което мен много ме впечатли, интересувайки се за историята, колко активен е бил всъщност културният живот по това време. Има години, в които има по 500-600 събития за годината. Тоест по 2-3 културни, нали, сапора за кино, прожекция да речем или нещо такова, но все пак по 2-3 събития на ден. Това е наистина демонстрация за активността на, нали, щом са се случвали, значи имайте да се не ходили се хората, не са пускали филма на празен салон. Така че това усещане, с това наистина завършвам, но за мен е много важно, може би, сега не искам да променим усещането на хората от Перник за самите себе си, но тази представа за Перник като един град са, нали, човека с винтила, който е, нали, някакъв простак, който така нататък. Знаете какво става дума, според мен е съвсем погрешна на база историята. Гледам в историята, това е един град, който, нали, свързан с някакъв такъв тур, като миниатур, но е бил свързан с един развиващ се град, поделен град, който е търсил новото, европейското, световното и културата е била част от ежедневието на този град и на тези граждани, така че тази града и всички останали, които са свързани с този период и с по-късно, разбира се, са демонстрация. Благодаря ви за вниманието. Ако някой да иска да добави нещо. Колко пъти е пребоядисвана сградата? Нямам информация. Нито веднъж. Да, много е вероятно. И това е всъщност също рядък пример, защото много често при боядисване се губи истински оригиналния цвят и не знаем какъв е бил този. Но това не води, да имаме това не при боядисване и не смяна на много от нещата, доказва качеството на стилите от това време. Това също се чуе, според мен. Аз съм го чувал много пъти, когато става въпрос за някакъв ремонт на училище, някаква друга сграда, и тя не е боядисвана от 20 години. Ако е направена качествено, няма да има нужда и 100 години за боядисване. Просто явно да е в стоя на оригинално качество. Но така. Добре, благодаря ви пак. Има съвсем малко, мисля, нещо по-рано се разходихме и там в залите. Тогава имаше фасади и разпределения, които не са както в момента. Аз така и те.
Нещо закачай.